В ежедневието ни сме свикнали да наричаме всяко едно нещо по име и всъщност сме доста сигурни и че знаем името на всяко нещо. Всеки човек, животно, растение, птица, предмет има име, с което го назоваваме и именно името е това, с което определяме и идентифицираме всичко, което ни заобикаля. И дори и божествата имат имена. Но замисляли ли сте се някога дали това са истинските им имена? Често при магиите, в митовите или съвременната култура, в различни книги и филми се казва, че за да се извика някой дух, демон или божество, трябва да знаем истинското му име. Защото истинското име е идентично с истинската му същност, с истинската му природа. Но знаем ли наистина тези имена и какво всъщност е значението на имената? Можем ли наистина да извикаме тези висши създания, да ги призовем? Или тези, които са знаели имената и са били посветени в различните таинства и мистерии, са се постарали ние никога да не ги научим? В днешното забързано време на високи технологии, навярно вече на всеки от нас се е налагало да сподели и напише някъде онлайн личните си данни. Адрес, ЕГН, име. И поне в началото сигурно всеки е изпитвал известна несигурност при споделяне на тези данни от гледна точка на евентуално злоупотреба, т.е. опасността от това, ако данните и името ни попаднат в неправилни ръце. И най-вероятно, всеки от нас в такава ситуация внимателно е обмислил колко от собствената си идентичност е удачно да разкрие. А описанието на нашата идентичност е скрита именно в името. И още от най-дълбока древност се е вярвало, че в името се крие особена сила и че то предопределя съдбата. Тоест, считало се, че името е вид словесно заклинание. И именно за това изборът на име за новороденото е било и все още е толкова важно. Чрез този избор на практика е можела да се определи съдбата. Чрез изговора му ние наричаме човека за добро или за лошо и все още на много места по света, включително и у нас, се вярва, че чрез името могат да се предопределят определени черти от характера, да се осигури защита от свръхестествени сили, да се продължи започнатото в рода. Още от най-дълбока древност имената са били смятани за нещо много важно, тъй като хората и в древността са считали, че те са свързани с същността на човека, с нрава, душата и дори съдбата му. Това на практика означавало, че произнасянето на нечие име би означавало да контролираш този, когото назоваваш. По този начин името се е превръщало във вид магическо средство. В Египет, например, се е считало, че ако напишете името на зъл дух, хищник или враг на фараона на глинена плочка и след това я разбиете, то вие символично убивате злото. Също така се е вярвало, че в мига на раждането богинята Рененотет давала тайно име на всички египтяни, което никога не се е разкривало и ги е пазило от зли сили. Подобни митови и легенди съществуват и при почти всички останали вярвания и религии по света и се е вплело и в народния фолклор. При много приказки, познаването на истинското име на някого или нещо давало на знаещия власт над него. Такава е, например, немската приказка за Румпелщилцхен, преразказана от братя Грим, където момичето се освобождава от властта на свръхестествения и помощник, дребния коболд, който изисква от детето й, като назовава истинското му име. Речта предшества писмеността и дали имената са предадени правилно в един текст, дали са приписвани след това правилно, камо ли пък дали са преведени правилно, е вече съвсем друг въпрос, защото в крайна сметка никой не знае точно как и къде са се родили митовете и легендите, откъде водят началото си боговете и как са били наричани. Така, например, ако вземем името на Зевс,
дори само заради езиковите разлики, то се изговаря по различен начин. На английски се произнася като Зюс, на немски Цойс, при нас Зевс и тъй нататък. Като и тук, подобно на Библията, всъщност след наименованието се поставя друго име, но не и собственото. Зевс е наричан гръмовержец, милостиви и тъй нататък, а произходът на самото име не е ясен. И след като не знаем какъв е коренът на тази дума, няма как и да сме сигурни какво точно означава името. В историята на Херодот се казва, че египтяните първи определили прозвища на 12-те изначални божества, а елените ги взели от тях. Тоест, тук говорим за наименования, които се отнасят до техния характер, произход, дела и т.н. И именно тези прозвища са дали първоначалните имена на боговете, но произношението, дори и на прозвищата въз основа на египетските иероглифи от гробниците или текстовете с заклинания, където участват боговете, изобщо не е сигурно. Да не говорим, че както в египетската, така и в гръцката и римската митология редица божества са били отъждествявани с други божества или че с течение на времето са се сливали в едно божество и т.н. Значенията на божественото име е предадено и в една от легендите на египтяните, според която египетската богиня на живота и магията Изида, чрез хитрост успяла да разбере тайното име на бога на слънцето Ра, тъй като съгласно поверията, който успел да узнае името му, щял да получи безгранична власт не само над самия него, но и над света. Така, узнавайки името, Изида станала велика господарка на боговете. Според Библията се е считало, че името на Бог е толкова могъщо и силно, че дори и самото му записване и произнасяне е можело да доведе до колосални промени и нарушаване на баланса, както във видимия, така и в невидимия свят. Може би и за това една от 10 Божи заповеди гласи именно това – да не се изговаря на празно името Господне. И така в Библията, освен че не е трябвало да се произнася, то не е трябвало и да се изписва. И за да се скрие, името е било котирано за 4 съгласни букви, така наречения тетраграматон. За правилното прочитане на библейските текстове е била създадена система от точки и чертички, която да подсказва на четящия как трябва да се произнасят думите и имената. Но при Яхве не са поставени знаци за прочитането и правилното произношение всъщност и до днес не се знае. Чрез другите срещани названия в Библията, като Адонай, Господар, Елохим, Бог или Шема, Хашем, името, всъщност се избягва изричането на истинското име. Но пазенето в тайна на имената не е само при Бог, а и при неговите служители. Имената на архангелите всъщност изобщо не са имена, а по-скоро прозвища, с които се описва в какво се крие тяхната сила или способност. Така, например, името на архангел Михаил означава «Кой е като Бог», Гавраил означава Божия сила, Рафаел Божие изцеление и т.н. Показателен пример за тайната на имената е и случката около раждането на библейския герой Самсон. Един от Божиите ангели възвестява на майката на Самсон, че тя ще роди дете с особена сила, и когато бащата пита ангела за името, той отговаря: «Защо питаш за името ми? То е изпълнено с тайнственост». Тоест, оказва се, че ние всъщност не знаем как се наричат дори и ангелите, а може само да ги опишем. Истинските имена остават в тайна и не са разкрити в нито едно писание. Аллах е арабската дума за Бог, образувано от определителния член Ал и Илах – Бог, т.е. Богът. В арабската митология Аллах е върховно божество, Бог праотец, демиург, създател на човека, а в исляма тази дума се използва за обозначение на единствения Бог, смятан за идентичен с Бога на юдеите и християните. В сура Ал-Ихлас се казва, че Бог няма равен, няма начало, няма и край и е различен от всичко, което съществува. Но и тук никъде не се споменава истинското име на Бог. Той не може да бъде представен със звук или изображение. 99-те имена на Аллах, които се споменават в Корана, са качества, атрибути, като справедливия, прощаващия, милосърдния и прочие. Според някои предания, има имена, които Аллах не е разкрил на никого.
и такова, което е разкрито само на посветените. Според друга легенда има и 100-но име, което обаче се пази в тайна и никога не се изрича. Имената на боговете са неразделна част от заклинанията и на древните божества в Месопотамия. Но тук ние също нямаме представа за точния изговор, защото първоизточника, както е при шумерския език, е клинописно писмо, а шумерският език не се говори от хилядолетия. И тук отново имаме цял списък с имена на главния бог Мардук, богът Анунаки, създател на звездите, луната и слънцето, на деня и нощта и творец на човеците. В Енума Елиш, поемата за създаването на света, в химна за бог Мардук са изброени неговите 50 имена. И отново, както и при другите божества, ние не знаем точното произнасяне на името му, а имената са описателни. Правилното изговаряне обаче е било важно за провеждането на множеството заклинания, които са били съществена и неразделна част от ежедневието на древните цивилизации в Месопотамия, така че може би посветените магови са знаели много повече от това, което е достигнало до нас днес. При древните цивилизации в Южна Америка проблемът с правилното произнасяне на имената и изобщо на думите също е една голяма загадка, тъй като както майите, така и ацтеките не са имали азбука по смисъла, по който ние използваме буквите, а са си служили с пиктограми и глифи. Освен това, имаме огромна система от божества на небето, земята, деня, нощта и т.н., много от които са взаимствани от по-древните цивилизации на толтеките и омеките, т.е. отново не се знае точно как са били произнасяни имената. Но както и при другите митови и религии, така и тук ние нямаме собствени имена на боговете, а само тяхно описание, което е прието за име. Така, например, името на едно от основните божества на ацтеките, Кецалкоатъл, означава всъщност пернат змей. След завладяването на Америка от испанските конкистадори, за съжаление голяма част от писмените сведения са унищожени. При някои от запазените кодекси, свещениците са водили бележки и са се опитали да запишат произношението и значението на глифите, но достоверността на тези сведения е доста спорна, тъй като информацията е пречупана през езиковото възприятие на чуждите думи и през призмата и възгледите на църквата по онова време. В германо-скандинавската митология върховното божество е Один или Водан, предводител на асите, основната група божества като Тор, Фриг, Локи. Най-старото писмено сведение за Один е надписа с руни върху една фибула от 6 век, намерена в Бавария, но устните предания и митове са всъщност далеч по-стари. В отделните райони името му се произнася по различен начин и отново срещаме множеството описателни имена за него, като баща на човеците, враг на вълка, всемогъщия, страшния. Различното произнасяне на имената и тайната на истинските имена не се отнася само за върховните божества като Один, но и за всички останали богове. Така, например, името на небезизвестния бог Тор, бога на бурите и грамотевиците и син на Один, се произнася още и като Донар, Донре или пък Тунаер. И ако се придвижим на изток, към Азия, ще видим, че там боговете също доста старателно са скрили имената си. В индуизма произхода и точното произношение на имената на божествата също няма как да се знае със сигурност. И без да се спирам подробно на сложната система с имената на индийските божества, ще спомена само, че повечето богове имат поредица от имена, известна като намавали, като броят на имената на всяко божество варира между 8 и 1008. Имената на отделните божества тук също са описателни. В един древен санскритски химн от Махабхарата се изброяват хилядите имена на бог Шива, като този, който е безкраен, този, който е невиждан, този, който притежава кундалини и прочие. Името на бог Вишну означава приблизително всеобхватен, а бог Брахма, бога на сътворението, е известен още и като Сваямпху, или сам сътворил се, самосъздал се, Чатурмукха, т.е. имаш 4 лица и прочие други имена.
Казва се, че когато на глас се повтарят имената на предците, човек на практика прави така, че те да живеят вечно. Така остава жива родовата памет и това може би е една от причините, поради която не само у нас, внуците се кръщават на бабите и дядовците. Получавайки този дар от света на живите, предците дават жизнената сила като дар, т.е. душата за рода, за благополучието на семейството, за леко раждане и добруване на идните поколения. Общото при митовете и легендите в имената на боговете е, че ние всъщност не ги знаем, а използваме техни описания, синоними. Аз обаче съм убедена, че посветените при древните народи са знаели за силата, която се крие в името и колко важно е всичко да се назовава с правилното име. Мисля, че и от малкото разгледани тук примери е ясно, че боговете, явно познавайки променливата природа на своето творение, т.е. на нас човеците, достатъчно прозорливо са скрили още от самото начало своята истинска същност и имена. А дали някога ще заслужим привилегията да ги научим, най-вероятно знаят само те. Надявам се видеото да ви е харесало и ако искате да ми помогнете за развитието на канала, ще се радвам ако се абонирате за него и го споделите в социалните мрежи. Това беше за днес от мен. Бъдете здрави и късмет!